така, обаче нали знаеш, че не мога да се държа в обхвата добре и ще трябва. Ще навиваш. Не, ще дъхвам само. Добре. Ама няма да ще ми изпуска пръст. Знам. Аз знам, че ще изпуска пръстите. Без ходена вътре. Не му влезне иначе. Птици на камерата ръката си изглежда огромна направо. На фона без Да, ръката ми е огромна. Ама на живо не Аз баш. ще мислил как го биеш. Стига да се отдаш. Ще натисна на трицепс. А Герги не същи някога. Ще да вържам, подвижиш. 5 лева имам само. Спускай ти пръсти. Добре, този път няма да я пускам. Аз си пускам да играш, бе, човек. Може да я пусна. Нарочно. Добре, няма пускай. Айде. Ти правиш така, как няма Това пускам. става, ами всичките това става. Стискай. Аз стискам, бе, човек. Тук пускаш. Добре, аз пускам, да. И ти не може да стиснеш тук. Аз съм стиснал, ама не пускам. И аз ако пусна... Не, няма нужда да прихващам. Аз не пускам, не пускай Това ти. ти казвам, че ти изпускат пръстите. Не моите, твоите. Давай. Айде. Тук пускаш, бе, момче. Ама не съм пускал, Защо не си си чуки пускал. на ръцете? Тук играта е свършила. Не е свършила. Не, добре, айде. Да, добре. Няма си чупа ръката.